Fuck. Мотивацията удари ме направо в кръста. Ако си ми враг, вкарвам те 2 метра под пръста. Докато стане ми идеята помръсна. Ти си умна и добра, талантлива и грижовна. На моменти много радваш, на моменти непослушна, на моменти много мразите. Щото много лазиш ми по нервичките всяка нощ и всеки ден. Не порасваш, даже правиш ми се на някакво дете. Искаш да ти купя плюшено мече, дори понякога искаш да ти казвам нагалено бебе. Но аз се питам ти дали си само с мене. Не остана никакво време за решения и лъжи. Затова не се тежи, навън с вълци пълно и гръмжи. В този град всеки някого ръмжи. Затова винаги хубаво ти мисли.